И сега, както ви обещах, преди рекламите в студиото е адвокат Методи Лалов. Добър ден. Здравейте. Добре дошли, адвокат Лалев. Благодаря. И Иван Христанов, председател на политическа партия Единение. Здравейте. Дано след тези избори наистина това име да бъде оправдано като Единение на българския народ, но едва ли ще стане. Намаляват кандидатите, адвокат Лалов. 1250 по-малко кандидати за Народното събрание от предните избори. Те намаляват кандидатите и в прокуратурата. Отново сме с един играч. Кандидати за народни представители. Политическите партии, които са в Народното събрание, парламентарно представени, не искат плурализъм, не искат състезания. Те имат нужда от няколко десетки посочени от тях партийни кандидати, които да управляват. Видяхте ли лидерите на компрометирани партии, които направиха сглобка с ГЕРБ и ДПС, ППДБ, да поемат отговорност извън онзи Христо Иванов, който подаде оставка и се скри в Миша Дупка. Останалите отново напред, отново бутат Атанасов, отново Лена Борислава, отново Кирил Петков. Хора, трябваше да дадете назад. Да ги виждате само, да кажа още две думи. Да ги виждате тези хора да правят истинска кампания партийна. В момента правят на ППДБ кампанията е стъпила върху купения вот. Купения вот ли имахте министър на вътрешните работи Рашков, който как го пребори? С 98% реформа ни обяви, че МВР е завършена. Онова МВР, дет бие гражданите, дето пази престъпниците. Тези ли хора? Какво правим с реакция на ППДБ по отношение, например, сега на кандидатурата на Сарафов? Да ги чувате да призовават актива си да излезе на улицата. Да ги чувате да имат реакция към Мария Павлова и към президента. Мария Павлова е министър на правосъдието. Тя е назначена от Радев в кабинет на Главчев. Мария Павлова е заместник на Сарафов. Защо я търпяха и не реагират през кампанията ППДБ? Тази жена е заместник на Сарафов. Тя не създава алтернатива, има право да номинира кандидат. Радев мълчи. Не бил доволен, че е само Сарафов. Що не поиска оставката на Мария Павлова? Според вас трябва ли да бъде спряна тази процедура, каквато е идеята на митинга, който се организира тази вечер? Разбира се, за това ние до вечера с Иван Христанов ще бъдем на тази инициатива инициатива Правосъдие на всеки прави това събитие. За всеки ние ще бъдем там. Част от множеството. Отново да говорим. Каква е тая държава? Какви сте институции, които не могат да създавате алтернативи? Само Борислав Сарафов, този с снимката с Пепи Еврото, този срещу когото има разследване от прокурора специалния Талева, която някъде спи по хралупите, този който беше заместник на Гешев, този пред чието очи израснаха Борисов и Пеевски, докато е шеф на следствието, вярно ли само този ще го номинират? Няма желаещи, няма алтернативи. Ма що не ме потърсиха уния калинки 21 слуги в Висшия съдебен съвет и да ми кажеш, Методи, искаш ли да те номинираме? Що? Знаете ли защо? Не. Защото ако номинират човек като мене и като Иван, той не е юрист, но в случая не става, ще влезем и ще ги разритаме. Но той може, И понеже да се пошегува малко с ПП и спирам. Равноотдалечен премиер търсят. Да бяха потърсили равноотдалечен прокурор като мене, например, да видят как по домова книга и мутрите от ППДБ, и мутрите от ГЕРБ и ДПС. Няма Доган, няма Пеевски, няма да ги забравяме. Има да носят отговорност тия хора. Ще отговарят и за Цумгейт, и за Чаталджагейт, и за Чекмеджета, и за Барселона. От това ги е страх. И сега ще ни инсталират Сарафов. И актива ПП, искам да ги чуя как лидера им излиза. Например, Кирил Петков и каза до вечера, моля ви, всички на улицата. Що? Щото просто за тях е важно да са вътре. 5% или 20% им е се тая. Обаче вие виждате, че това не се случва и дано до вечера на този протест се роди наистина едно движение. Тези неща вече да спрат. Говорихте за равно отдалечен премиер. Ами ето, господин Иван Христанов, хора, които обичат държавата, те трябва да станат премиери. Аз не знам вие какво мислите по този въпрос, но това е тормоз на цялото общество. Това е тормоз, обаче как да стане? Ние гостуваме с Иван във вашата медия, малко по-малка. Тук ни се дава свобода. Вие давате свобода на мнение и на наши политически, идеологически противници. Обаче давате свобода. Националните медии. Онзи ден Копейкин направи Цънцарова на 2 стотинки. Да. И къде е сега обществото да реагира? Къде е журналистическата общност?
И какво да взема, да съжалявам, Цънцарова ли? Ами когато вие ги създадохте тия политици, когато им давате платена и безплатна трибуна, когато сте в телевизията на Антон Хекимян, купен и сложен, пратен от ГЕРБ в Общинския съвет, вие създавате медиите, не вашата. Е, няма да стане така. И хайде да почнем всеки на неговото поле да си показва принципността и да бъде принципен и последователен. Гънене, мълчане, махленски разговори. Що, как допускате някой да има такова поведение в студиото? Цънцарова трябваше да му каже: господин Костадинов, тук сте да отговаряте на журналистически въпроси, които иска да чуят зрителите. Не да се разправяте с мене персонално. Ако не ви изнася, свободен сте си беше тръгнете. Беше като една махленска среща. Беше. А знаете ли, Цънцарова, що не може да стигне до крайност? Не. До край. Защото слушалката ще я възпрат. А тя ще си запази хляба. Защото тия, които си стигнаха до крайности, до принципни положения, да, тя ги отстраниха. Е, съжалявам, като правите компромиси за столчето и за папкането, до тук ще бъдем. Сега да чуем и господин Христанов. Вие ще бъдете до вечера на този протест на правосъдие за всеки. Но не ви ли се струва, че ние трябва да говорим малко повече, това и в сферата на господин Лалов, че трябва да говорим вече за представителността на Висшия съдебен съвет, откъдето тръгнаха нещата. Вижте, първото, което искам да кажа е, че протестът до вечера е граждански. Да. Ние присъстваме там в ролята си на граждани, каквото е нашето задължение. Да кажем, задължение в 18 часа тази вечер. Ларгото, на Ларгото, да, в 18 часа, организиране от неправителствена организация правозащитна. Това е граждански протест и нашето присъствие там е именно в ролята на граждани. И най-вече ние сме там, за да защитим едно много голямо наследство. Защото когато Раковски, Стамболов, Левски пишат идеологията на българската държава, те казват чиста и свята република. Република означава свобода, равенство, братство, върховенство на правото. Ние до вечера отиваме да кажем, че върховенството на правото е разрушено от един Висш съдебен съвет, който е подчинен на една мутра политик и които си позволяват да се гаврят с настоящето и бъдещето на България, все едно, че им е бащиния. И всеки българин, който носи заветите на Левски в сърцето си, не трябва просто да посочва снимката, а да знае, Левски е настоявал за републикански, разбирайте, законов начин на управление на държавата ни. Държавата, която тогава са мечтали. И до вечера не искаме да кажем нещо, да, много важно. Дори не Висшия съдебен съвет в този си формат е чак толкова виновен. Но той е членове, че са си изтекал мандат. Точно това легитимно ли? Всички членове си им изтекал мандат. Това легитимно ли е според закони? Ами Конституционният съд на Борисов и на Пеевски и извинявайте, и на ППДБ, които пратиха Десислава Атанасова сега, да, преди решението, не е с нейно участие, каза, че с изтекли мандати органи могат да управляват до второ пришествие. Тези безобразници, всички до един, от квотата на ГЕРБ и ДПС, през квотата на БСП, през разни други случайни и неслучайни управляват вече седма година. Те назначиха Гешев, те го уволниха по сигнал, по разпореждане на задкулисието. Те сложиха Сарафов и нашите хора, извинявайте, за които ние и Иван е бил в ППДБ и сме се борили заедно с тях, почнаха да говорят как Сарафов се държал прилично. Помните ли онзи Атанаслав? Тези хора трябва да активират и затова е нашия гняв и критики към тях. Предателство е. Защо? Как ще се държи Сарафов добре? Как? Защо имаш само един кандидат? Ма защото задкулисието това го ползва. Ма и трима да бяха. Това ме връща в ония времена назад, когато точно така, имаш, бай, да, точно време. Но вижте, задкулисието и трима да беше сложил, щяха да са техни. Трима еднакви. Все тая. Щеше да е някой, с който да се предизвестен край да избор. Заедно. Но се пита в задачата, защо не се радикализираме? Защо ни предлага ППДБ отново, че сглобката е начина, че трябва да има на всяка цена управление, с кого, с мутрите. Ние предупреждавахме, аз в това студио 100 пъти съм казвал, ще има съдебна реформа до там, докъдето е безопасна и докъдето няма, ще бъде разтурена след това. Така стана. Ще има такъв Висш съдебен съвет, който да е вечен, ето го вечен. Ще има такъв Сарафов главен прокурор, който да управлява, независимо дали е и изпълняваш функциите или за нов мандат. Ще има такива регулатори, които се договорят задкулисно.
Защо ППДБ не излучиха кандидат за главен прокурор? Да кажат, ето ние го оставяме като гражданска кандидатура. Ние, значи, през следващите години ще живеем с главния прокурор, който няма, е предложен. Няма, ние не искаме да живеем и не реагираме. Ама и председателя на вас трябва да се избира. И председателя на вас, ама айде още нещо. Да сте чули и помните ли името кой е председател на ВКС вече? Не. Да, не. Галина Захарова е един човек от кариерата, който всички избраха с единодушие, включително Гешев гласува за нея. И къде е тази жена? Чиновник, маше си управлявам съда, да сте чули някой да реагира от съдебната система. Ето днес чувате безобразията на Руси Алексия. Знаете ли кой е зам-председател на градски съд, ръководител на наказателно отделение? Не. Биш прокурор, който стана съдия по времето на Цацаров, който имаше съпротива в градски съд да стане кандидат да бъде административен ръководител, която съпротива бързичко му беше преодоляна. Заместник на кой? На Алексей Трифонов, съветския гражданин, който няма право да е съдя, който нито Надежда Йорданова махна, нито Славов предложи за уволнение. Ето те обвързаности ни показват, че нямаме истински борци срещу статуквото. Добре, защо стана така? Защото изкушенията на властта, защото чиновническото мислене, колата Мерцедес и Славо вече е великан, не може да слезе долу, когато има протест на родители, чието деца са умрели в ПТП-та. Тези хора са длъжни да говорят с гражданите, да ги слушат, да им се отчитат. Да, дневния ред на гражданите. Това нещо, как ще си позволи един политик да се добре, как забрави? Тогава ние ще се борим срещу това, което ни обещават? Като ги изчистим тези хора. Да, корупция, кражби, да като слушам, изчистим тези да, хора. Да дам и примера с лидера на политическа партия Величие, господин Иван Христанов. Извинявам се, няма значение. Да. Тези дни вие останахте без автомобил. Ами, за съжаление, да, това е трагедията. Както си говорихме с вас преди малко, ние все още не сме сигурни дали това е знак. Спомняте си, когато водихме войната срещу таки и срещу политическите партии, които покровителстват мафията в България, включително двама ноторно известни лидери, тогава бяха заплашвани хора от моето обкръжение. Не, че те бяха пряко замесени. Те ги заплашваха просто за да покажат, че винаги могат да достигнат до мен. В този случай, вижте, аз не искам да драматизирам една лична такава неприятна случка. Ама не сте само но вие. Тези хора са ме проучвали. Да. В продължение на време те проникват през няколко врати, за да стигнат най-докрая до нашата гаражна клетка. И ние в момента с колегите от полицията, слава Богу, на оперативно ниво, много, много колеги от полицията са читави хора, на които се пречи отгоре. Да. Както стана въпрос, между другото, и връзка с купуването на гласове, читави полицаи им се нарежда да си затварят очите. Ние виждаме една така добра работа, една брилянтна работа от тези хора, но кога ще си отговорим дали това беше сигнал срещу мен, ние винаги можем да достигнем до теб, или е една обикновена кражба. Но крайният резултат е, че в петък, когато аз оговарям срещи във връзка с борба с мафията в България, аз получавам и едно интересно предупреждение. Да. И чувствам ли се? Чувствам ли се сигурен? Не. В нашата прокуратура, в нашия главен прокурор, в нашата съдебна система? Ми не. Не се чувствам сигурен, като един човек, боец срещу мафията и правозащитник и човек, който отдава цялата си енергия на България, на обществото. Аз се чувствам изложен на всякакви удари и няма да има коя държавата да застане на наша страна и да ни пази. Днес прочетах една информация, адвокат Лалов, този въпрос ще бъде към вас, че неофициално се продава 200-300 хиляди гласа. Обаче официално нито един затвора. Не, вижте, не ме интересува това. Тия дъвки, дет ни ги разнасят политическите партии, не ме интересуват. Да. Първо, купения вод намалява тежестта му, когато има висока избирателна активност. За да има такава, обаче трябва последователни принципни политици. Вие какво казвате? Не, аз казвам, не гласувайте, въпреки чето сега ви казвам, аз Росен Илчев, вашия
един от вашите собственици на телевизията е на друго мнение и знам, че влезе за дочен спорт. Той сега не ми... Той ще призовава... Ще ми се скара, че съм ви позволил да го кажа. Надали, защото не, ето, това е плурализма. Да, да. Но аз казвам така, аз съм гласувал и съм един от най-политизираните хора в тази държава. Но няма да гласувам, когато менюто политическото е между развалени и по-развалени политически партии. Това, че ГЕРБ са мафия и че са от 15 да години или 20... Е така, парт, да. Така, и ДПС, и за всичките, ще стигнем до ППДБ, това, че са от 2-3 години да, само да, така... Да не споменаваме много партии, защото не сме в... Това не е агитация, това не е нищо... Да. В свобода на словото има и по време на предизборна кампания. Вие не мислите ли, понеже казвате, не трябва че... да се гласува за партии, които лъжат, които подменят вота. Аз искам да. За да искате активност висока, бъдете принципни. Когато не сте и за купуваните гласове, пак питам, промениха ли избирателния кодекс така, че да бъде намален тази тежест? Не. Закона за политическите партии? Не. Реформираха ли МВР на 98% реформирано според Рашков? Ама, според не. Вас... Назначихте ли Калин Стоянов, който ви го е пробутал Певски с предложение на Бойко Борисов и селектиран в автомобил от Кирил Петков? Да. Какво ще ми говорите днеска за купен вод вие? Сега искам да ви кажа нещо друго. Аз си го мислех, докато вие говорите. Не ви ли се струва, че когато ние непрекъснато говорим гласувайте, гласувайте, това отблъсква хората? Да. Ние им заповядваме, не можем да им заповядваме. Не, знаете ли кой им казваме? Гласувайте, ама отново за нас. Коя политическа партия направи промяна? Къде са им ясните програми? Ето им показвам и кампанията минава купения вод, за да оправдавате после лошите си резултати. Къде са ви... Защо се занимаваме днес с Сарафов, а не се занимавахме предишните 9 месеца? Защо? Той нима не беше или пак връща, той се държеше прилично. Той не е ли само инструмент, Сарафов? Ами да, обаче той е инструмент над политическото задкулисие. Да. Ами добре, и защо не се занимавахме с него? Защото трябваше да пазим реформаторското мнозинство с Певски, с този нов евроатлантик, включен обаче в Магнитски. Защо не показват политическите партии неприязан към него? Нещо чухме малко така. Методи, ако позволиш тук да влязе, малко време, една, защо минути, се прави тази кампания по този начин? Защо толкова голям акцент има на купения вод? Вижте, купения вод е същия като 9 юни. Той е същия като на предните избори миналата година. Той е същия като на по-предните избори. Единствената разлика, заради която този купен вод толкова се експонира в момента, и за това, което Методи казва, ма те няма какво да кажат. Толкова няма какво да кажат. Вие толкова виждате, са лишени от визия за България, че те толкова не могат да измислят какво да кажат, че айде, ще скачаме всички срещу купения вод. Вижте, когато не можеш да направиш собствен вод, ти тогава се фокусираш върху чуждия купен или не. Точно. И наистина е много важно да подчертаем. Висшия съдебен съвет днес, Сарафов днес, те правят това, което им е наредено. На ножа му е наредено да реже. Нашата работа е да се борим с политиците, които произведоха ВСС и които произведоха Сарафов. И които ги оставиха. И тези хора правят същото, какво правяха и преди. И ето пак, простичко да го кажа на зрителите, няма какво да кажат днес политиците ново и се фокусират върху купения вод, защото толкова пъти излъгаха и се компрометираха, че веднага има разказ и ги питат хората, а вие защо бяхте с Глобка? А вие защо не махнахте Сарафов? А вие защо оставихте Мария Павлова? А нали искахте импичмент, щяхте да искате на Радев? А къде са ви всички тези заявки? А нали щяхте да поемете отговорност, пък сте същите? А къде са ви регулаторите? Каква промяна доведохте? Нищо. Добре. Тоест конюнктурни действия само и само да оцелява. Тук трябва обаче да приключим. Ще ви поканя веднага след протеста, може би и утре. Позволите едно завършващо изречение. Само едно много кратко. Няма да спечелим войната с статуквото и мафията, която контролира България, ако партиите не се научат да избутват напред цариците и силните фигури, а се заобграждат с пионки и цариците ги изхвърлят навън. Войната се води от силни хора. Само да припомня, инициативата Правосъдие за всеки организира тази вечер от 18 часа протест срещу предложението Борислав Сарафов отново да бъде предложен за главен прокурор на Република България.